И какво става, хора? Аз съм Мартата. Мартин Тодоров, да. И днес ще играя в моето Майнкрафт оцеляване, епизод 2. Да. И днес ще търсим работи, неща, руди. Аз намерих малко айрон. Ето, изпекал го. Ще го оставя тук. Ако питайте защо имам толкова факли, намерих много въглища. А и дърво имах и си направих пръчки и факли. Така. Нека да покупая малко. Колко са? 1, 2, 3. Така. Yes! Опа! Майко! Че много хора. Това е много надобре. Yes. Колко събрахме? 8, майко. 8 и 8, 16. Ще си направя нужните инструменти и един честплей. Ще съберам още. И нека да купаем. Тази мина е нова, защото нали в първия епизод си изгубях едната. Това е много гадно, да си изгубиш мината. Това въгли... О, само не... Опа, въглища. Yes. И както казах, много въглища набарах. Гледайте само тук какво става. Ай, затова имам толкова факли. Така, да купаем. О, това няма го събрам. Продължавам по-надолу. Още въглища ли? Пусна ми от тия въглища даже. Много въглища, да. Ще отида да си изпеча айрона. Много хубава мина. И дано да намеря всъщност наистина пещера. Не е такова аз дето съм купал. Стига да дошли. Да се направя пръчки. О, съжалявам, че не съм пуснал зомбитата, но ето че ви пуснах.
Нямах ли? Това да скачаме в мината. Този епизод само ще купаем, но... Не знам, аз гордо развих се до айрана. Стават диаманти да намеря и това ще е супер яко. Мега яко, даже да кажем. О, стига с този гравел, омръзна ми. Да сложим една факла. Защо е дори създаден гравел? Махна се. Зато казах. Ако искате да снимам в разни мапове или с мултиплеер с някой мой приятел, пишете в коментарите. Их много бързо да огладнявам. Газ. А и също искам да се абонирате за Розбош 14 и за Христо Илиев. Нали, снимах вчера клип за него, за Христо Илиев. И моля ви, абонирайте се за него и за Розбош, както и за мене. И харесайте клипа, моля ви. Ще бъда много доволен и щастлив. Водалчо. Явно ще имаме наес.